които дойдоха чак от Варна заедно с Никола, да ми помахат сърчичка. Ето там е твоята компания. Виждам ви, здравейте, това е братите си. Кой е този? Кой е този с апарата, който маха? А, баща ти! Много добре изглежда. А това е майката до него. С тази хубава прическа. Баща ти какво работи? Инженер. Какво правите инженер? Прави генератор. А какво това генератор? Цепти един генератор. Не си пират. Това е садата на страшния пират. Какво има на телиската? Да, бе, да. А мама? Кости, кости. Кити кости. Не са кости, кости. Кости. А мама какво работи? А как ти да е? Песен или стихче пирате? Песен. Напяването е пламен. Това ще ти помага да се представиш максимално добре. Ние сме морячета, ние сме морячета, ние сме русалки, ние сме русалки. Силни сме и умни, силни сме и умни. Нищо, че сме малки, нищо, че сме малки. Имаме приятелче, огненото драконче и един делфин. Казва се Мартин, както кораб свети, както кораб свети. Нашата градина, нашата градина. Очаква се апарат и да получите русалки. Дай си ми тогава меча. Ще дойда. Ти си русалската. Не, бе, това е моряк. А коя е гръцката градина, как се казва? Моряче се казва. А що не се казва русалка? Има и русалки. Представя на момчетата. Може да се казва да я променим името, да се читаме и двете, да се казва мосалка. Нали? Или румяче. Ти какво ще станеш като брашно? Криминалисти. Защо? Защото обичам криминалистите. А криминалните престъпници? Не, но. Не, но ще ги ловиш. Бъдещия криминалист Никола, бандити, пазете се! Идва новото попълнение на криминалистите. Ще си възбирка напред към камерите, аплодисменти. И бързо избягаш от тайната полиция.